Соминон ашваганда е за теб, ако усещаш, че мозъкът ти не работи на оптимални обороти. С други думи, ако ти е трудно да се концентрираш, паметта ти изневерява и си под постоянен стрес, може би имаш нужда от повече от обикновена ашваганда. Соминон ашваганда е най-модерната формула, създадена специално за мозъка. Тя не е просто антистрес добавка, а като строителна бригада за твоя мозък. Съдържа уникалната молекула соминон, която стимулира изграждането на нови пътища и разширяването на старите. Клиничните проучвания показват, че соминон подобрява скоростта на мисълта и пространственото мислене с над 31%, докато в същото време формулата съдържа почти 3 пъти повече адаптогенни съставки от масовите екстракти. Това означава по-малко стрес и по-добра яснота. Така че ако търсиш да си върнеш бързата мисъл, концентрацията и спокойствието, соминон ашваганда определено е продукт, който си заслужава да пробваш. Повече информация и линк към продукта ще намериш в описанието отдолу.